В името на Аллах, милостивия и милосърдния, чиято милост обхваща всички и всичко, чиято милост винаги се проявява в Неговите имена и дела, хвала, възхвала и прослава, възпитаване и отглеждане на създанията с милостта си, на Аллах, Господарят на световете. Всички същества, освен Аллах, човекът, Вселената и подобни. Той е милостивият и милосърдният. Неговата милост обгръща всички и всичко, и в Неговите имена и действия милостта винаги се проявява. Той е владетелят, собственикът и управителят на деня на въздаянието, когато всеки ще бъде подложен на изпитание чрез благодатите или бедите, които са му дадени. Господи наш, само на Тебе се отдаваме с любов и вълнение, следваме Твоето благоволение и обич. И само от Теб търсим Твоето благоволение, близост, красота, всичко, от което се нуждаем, и помощта, за да ги постигнем. Искаме. Ни води по правия път, пътя на тези, които си облагодетелствал, на тези, на които си дарил благодат, пророците, праведниците, мъчениците и добродетелните, по техния път. На те поддадени неприелите, навлеклите си гнева и в заблуда, които са останали, по техния път не дей